Така, играем 3 пъти Нибиро, 2 пъти Вейлър, 2 пъти Аш и 3 Импърма. Много яко рейшо, винаги ги теглим, затова никога не ги тегля. Видял съм Импърм в живота на филм 2 пъти. Така, играем Нимфолиш Бурил да има, да праща десня. Та тъпотия, за да мога да играем с любимата ми карта, с тия двете, са потърсени от една специална карта в екстра дека. Ето го. Ето го същия пич. Ето го. Виждате ли го? И ей той брат му. Този вариант. Ето го брат му. Ето го брат му. Да го сложи. Ето го. Така. Те ги търся. Така. Да продължиме. Тя карта са много добре, идват много добре и работят с един от нашите бос монстъри. Играеме тези карти тук, те ни помагат да влизаме в стартера, Fusion, кратката риба. Outline Grave, понякога влиза, като го изтеглите, веднъж на 10 години. Една водичка, тя не влиза много. Козен матч, ако го изтеглите, печелите автоматично, освен ако не играете срещу. Това издателство явно така са направили. Срещу този... Така, имаме. Тази карта е доста готина. Може би тези карти ще са офсайд по-напред. Не знам, и тази карта се добавя от Exis, чудовище. Така продължаваме напред. С екстра дека. Доста готин. Значи, играем комбото на Utopic Future Дрейкото. Добър бос монстър влиза много, не гейтва, тая смуква. Готин е. Това комбо тук не е лошо, с новия монстър от новия сет, с шарка, готино, работи много добре и цялата рода. Те си влизат в бос монстъра, интересни всички и са готини. Така, играем тези двата крака на едно отбор с вторица спами. Експериментално, чудим се дали го оставим, ще им дали стане. Два пъти. Той е готина карта. Никога няма се върна. Един толд за него. Тази бала книжки тук някъде да ги поставя ли? И Рерфиш. Викам да е някакъв продукт да помогна.